Скъпи приятели, членове и симпатизанти на Сдружение Младежки глас. Аз се казвам Вадим Рошманов и съм ръководител на проекта Младежки информационно-консултантски център МИКС Бургас, гласът на младите. Това, приятели, е Младежки глас. Екипът, който работи в името на младите хора. Аз съм в Младежки глас, защото Младежки глас дава развитие. Смело можем да кажем, че това е една от малкото организации, предимно преобладаващи от млади хора, които наистина има какво да се научи. Семинарите са абсолютно безплатни. Тук срещнах много интересни хора и мисля, че научавам неща, които ще ми бъдат полезни в бъдеще. Щастлива съм, че има такава организация. Съм много доволен, че избрах точно работата в екип, защото работата в екип е нещо много важно, особено за времена като тези, в които външните фактори ни притискат и се налага да търсим варианти, в които да можем да продължим своята работа без да претърпяваме големи загуби, а работата в екип е нещо точно такова. Нещо, което ни дава възможност да се обединим, да си помагаме помежду си, за да можем заедно да продължим да постигаме целите и интереси. Приятели, по проекта предстоят обучение, консултации, свободна зона, кариерен център, който сме предвидили. Знаете, че младите хора имат нужда от помощ. Младежки глас и проекта МИКС гласът на младите Бургас ще даде тази помощ на вас, като приятели. Имаш възможност да се запознаеш с много хубави млади хора, които мислят за бъдещето си, които искат да се развиват. Здравейте, млади хора! Тук сме с Сесенка. В момента участваме в обучение по МИКС, Младежко информационен консултантски център на Сдружение Младежки глас. Обучението е за работа в екип, а това е нашия клуб Entertainment, който също ще има много яко обучение. Очаквайте много скоро! Радвам се, че днес дойдох, защото този семинар ще ми допринесе много да се развия, ще ми помогне да мога да работя в екип и да постигна целите си. Много млади хора, много екипи, много ентусиазъм има. Неформалното образование е много важно. Това, което правят Младежки глас, е много хубаво и се надявам да продължат за напред. Обучението, работа в екип е много интересно, много мероприятно. Научих много нови работи и създадах много контакти. Младежки глас е място, където можеш да видиш други хора като теб. Хора, които се занимават с различни неща, хора, които искат да постигнат нещо в живота. Екип, организация и реализация на всичко, което си намислил. А в това нещо много ми помогна Младежки глас. Тук всеки може да постигне нещо повече и да работи за самия себе си. Интерес е огромен. Нашата цел е да задоволим техните очаквани потребности. Смятам, че успяхме. Ние как разбираме това? С много благодарности. Младежки глас е изборът на младите хора. Екипът, който работи за развитието на тяхното бъдеще, на техния просперитет, на техните таланти и на тяхното израстване в обществото. Чрез проекти, редица инициативи, граждански акции и всичко това, което прави Младежки глас в организирането на редица събрания, на редица инициативи и мероприятия, се дължи единствено и само на младите хора. Младите хора, които седят зад Младежки глас. Стани част от нас, за да станеш единица от този голям екип, който представлява MG. MG, това е изборът на младите хора.